Историята на Малкият принц не е просто приказка за дете, което пътува между планети. Тя е история за любовта, която се ражда тихо и остава завинаги. На една малка планета, толкова малка, че можеш да я обиколиш с няколко крачки, живееше едно момче с голямо сърце. И там, сред звездите, между изгревите и залезите, разцъфна една роза. Не беше като другите. Не беше просто красиво цвете. Тя беше капризна, горда, понякога дори трудна за разбиране. Но именно в това се криеше нейната уникалност. Малкият принц я обичаше. Не защото беше перфектна, а защото беше негова. Той я поливаше всяка сутрин, пазеше я от вятъра и я защитаваше от малките опасности, които светът крие. Но понякога любовта не е достатъчна, когато не я разбираш. И така, той си тръгна. Остави планетата, остави розата. И тръгна да търси отговори в един свят, който изглеждаше по-голям, но всъщност беше по-празен. Срещна хора, които бяха заети да бъдат важни, да притежават, да контролират, но никой от тях не знаеше какво е да обичаш истински. И тогава той разбра нещо просто, но толкова дълбоко, че розата му не беше специална, защото беше единствена в света, а защото той я беше направил такава. Защото й беше дал време, защото й беше дал грижа, защото й беше дал сърцето си. Любовта не се измерва в съвършенство, а в отдаденост. Не в това колко лесно е, а в това колко си готов да останеш. И когато погледнеш към звездите, ако си обичал истински, някъде там винаги ще има една роза, която чака. И може би най-важното, което Малкият принц ни учи, е това, че най-ценните неща не се виждат с очите, а се усещат със сърцето.